каменно дъно училище, единствено на малък полуостров, училище от малкото в света. България, страна на твърди хора, в кулиното в рая на света. Камено дъно училище красиво, скатано мейте в рая на света. Децата лази с камъка живеят и камъка е в техните сърца. Камено дъно училище, камено дъно училище, гранити мрамор сърцете си кораби, певаят свят от чудни чудеса. Камъкът е мъртъв и студен, без сърце, без душа, просто камък. Ала взе човешките ръце, той превръща. Камъкът е твой, ти си смел. Да, го щупи. Дай тук да се вижда. Смело, смело, силно, смело, не се притеснявай. Отлично. Чудесно. Ох. Мога ли аз да опитам? Да не забравя. Ах, какво да кажем? Тъй като той се чупи на отделни парчета, е много труден за цепени. Той е по-труден за цепени и обработва, отколкото гранита. Да знаете. Гранита не случайно правят павета от гранит. Да. Едно, че са по-здрави, другото, че има начин на цепени. Докато това нещо... Не може да цепи. Вижте, той и трудно се обработва. Уж е мек материала. Нали? Уж е мек. Но ето го, той излиза на ядки, на ядки. Значи, представете си какъв труд се иска, за да се направи една творба. Произведенията са в производствените халета. Ние създаваме творби. Точно така е. Да, така е. Всяка жаба да си знае гьола и мястото в него, както казва Иван Хаджийски. Когато ние правим творби, ние сме творци, за да създаваме творби, а не произведения. Да. Произведенията са в предприятието. Да. Да. Много труден за обработка.